на вратата с номер първи Алан Самуел. 11-ти Йордан Христов. 22-ти Пламен Христов. С номер 6-ти Даниел Златов. 28-ми Филип Христов. 38-ми Милен Иванов. С номер 16-ти Томаш Сирия. С номер 17-ти Мучезар. С номер 30-ти Божидар. С номер 77-ти Мучин. С номер 19-ти капитанската лента Иван Сенков. Старши тренер на отбора Петър.